Духа се казва Роуз. Как? Роуз Дъглас. Роуз Дъглас. Де, моята... Стрелети госпожица Дъглас. Та я стоям директно за Джен Рейвер. Where are you? Аз седам с тебе, аз съм си име. Give us a sign, тук е отвор... Елпо, екаре! Що отвори вратата, брат? В коридора тук е. Спава, че... Ти в спаните бето отворено. О, Кендълс! Кендълс изкъл на земята. Снимам го. What the? Вземи... Кестена ще я да кажа, вземи ключа. Скелета, черепа. Чайче! Ето скъде ви? На стъпалата горе вратата отвори просто. Една от спалните беше отворена, ще я там да видя. Ми не знам, тук е мръдна. Реално. Give us a sign. Нещо твърли, ето тук, а не. Нещо твърли, ето. Някой... Не съм сигурен дали е това, я да... Give us a sign. Interaction, да, с това. Добре, значи може и в ти, в това да, как се казва? Фей това, да. Пусна генерейър. Give us a sign. Пак до книгата. Аз do something. Мога ли пак да я снимам всъщност? А да, снимай. Give us a... Отивам за камера. Тук е някъде, Тони. How old are you? How old are you? Where are you? How old are you? How old are you? Oh, готово. Spirit box. Give me a sign. Do something. Къде е? Ей, тук е те ми каза old. Ей, тук. Не можа да разбера дали беше вътре в банята или отвънка, ама май отвънка ще трябва да. Ти имам да взема още нещо. Fingerprint май няма. Кой има сега? Fingerprint и Spirit Box. Не, е само Spirit Box. И доста високо санити то не имаш. Ниско, т.е. Тото ви каля горе, втори етаж на тъм. Е, ми той ние не сме святкали. По принцип. По три предмета ли може да носим само? At any time. Добре, аз съм взел това за звука, как се нарича? А? Sound sensor. Взел dots камера и имам ли? Аз не съм сигурен, трябва да сложим още 2-3 камери, защото е много голямо място, дето са... Вземете поне още една камера. Да, ще взема още една. Един трипод и какво друго ще трябва да се, трябва да взема още нещо. Една книга ще взема още. Просто честно го учебни. Какво хвърля на това? Едно и три, тук е. Къде е това? Да. Той е какво? Тоже е тук. Минус 0.7. А може ли да го зачитаме за фризинг? Да. Опа. Объркай се. Айде, изместим малко камерата. Аз съм сложил една от зарята. Тук съм сложил фингърс. Не фингърс, а... Минус 0.5. Минус 2. Do something. Минус 1. Окей, дай да излезем. Да видим камерите първо. Кой ще покажет? Много тяжело.
Гоусторп. Как го видя? Гоусторп, Спирит Бокс и Фризинг Онрю. В дясно на картината е малко самята. И Фризинг ли каза? Да. А, да. Да, видя. Да, да, да. Оп, и сразу на стола. Оп, още едно. Онрю. Да. Ще приключим или ще го накараме да хънтва един път с свеж? Как мога бързо да се запаля свеща? Трябва задължително първо запалката да я штракна и да сменя на... Има някакъв тайм период, който запалката ти е запалена и я смениш. Ама не знам колко е. Добре. Което Cleanse the area, Smudge Stick? Аз съм взел Smudge. Еми хубаво, аз ще взема смъч. Едното е за клиенза, аз ще клиенза и другото е за къмпа. Добре, аз съм с скендала на зре. Мерси. Добре, екстингуш на ориот души. Give us a sign, do something, show yourself. Как са... Съпоставя. Show yourself. Give us a sign. Show yourself. Give us a sign. Hunt us, baby. Hunt us, baby. Let's go. И кликни на снив. Не стане г. С F. Ама то трябва да и да го изгасим пламък. Как да го изгасим? Какво ние ще го изгасим? Ами, цъкнеш пак, реално. Ами... What? Не знам, някакси може да се изгаси Extinguishing a Flame. Тоест, от нас е така запалена свеща. Give us a sign. Do something, bitch. Михо, айде да си ходим. Как не ще? Мяу, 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 мяу. Ем, хубаво, пускам. Пускай. Дори сме Омрио. Омрио. Easy find. Естебан Хулио, Рикардио, Деброса, Рамира. Суи! Те, еми. Го оставаме грозен. Нищо спечелихме. Браво. Много бързо. Хайми да. Изи, изи. Изи гейм. Ти си изи. Оооо. Знаеш, че те обичам, Бепчо. Така е, Бепчо. И аз те обичам, Бепчо. Те, грозния, какво направя, чек? Много са баг. Не знам. Не знам какво си поръчал да яде, обаче. Той да ни пътува от Варна. Пътува. Ти чата, четеш ли го? Да. Ми? Е, после на мене викам. Ми, много време. Изучва.
Да фак? Прозявам се. На здраве. Вау! Те, чакаме 5-10 минути грозни, а? Добре. Да видим. Какво ще се случи? Ще се случи... Трябва да се кръстопи. Едно лайно. А, Грозен днеска е валял сняг в София ли бе? Не. Не ли? Не. Значи са стари кадрите. Еми, поне аз не съм виждал. Някой да е кликбейтно за аз. Е, не, бичеви новините ли ще ма кликбейтнат? Просто те кликбейтнат не е много. Мау. Мау. Ето бе, аз го знам Грозния бе, затова ви казах, че трябва да изчакаме бе. Мау. Двамата грузинци нормално се знаят. Ти си мау. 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 А така, лейно, не иш дали е ху. Ти ми са пърди. Мене ми хубава. Радвам се. Какво правите, епишлемета? Чакаме те, Мухлю. Ооо. Таман голичък съм, чистичък, наяден, напих си чекия, аз съм. Направихме 3 игри, спукахме ги, Веско се насра, излезе от играта, каза, че повече няма да играе. От първата. Сериозно ли? Да. От първата. А, не. Това има ли го записано? Ще да кажам, има ли го клипчета? Е, от други ден съм нощ, не искам клипчета да гледам. Ще има, ще има. Имам сигурно 6 клипчета за качане. А, така. Че ги гледам и с колегите, пускам ги на мултимедията и половината офис гледа. Майко мило. Брат, значи да не се взимам камера. Не.